Бях на ръба на силите си, когато осъзнах, че за да бъда добра майка, трябва първо да се погрижа за себе си. Бях в края на бременността си, когато видях, че очакванията на всички към мен растат до такава степен, че аз вече не бях спокойна. Освен това, че килограмите се покачваха, енергията ми спадаше драстично, трябваше хем да се чувствам спокойна, хем да изглеждам щастлива, хем да отговоря на очакванията на всеки един, който имаше към мен. След раждането на малката, всичките тези усещания се засилиха още повече и трябваше вече да отговарям на реалните очаквания, защото аз вече съм майка. Малкото време, което ми оставаше и отварях някоя социална мрежа, виждах някоя майка, която изглежда невероятно, гримиране, има прическа, излиза навънка с бебчето си, изглежда щастлива и най-важното, изглежда по начин, все едно не е раждала преди 3 седмици. Започвам да се самообвинявам, защо аз не мога да се справям по този начин, защо не ми остава време да сготвя, да се изкъпя, да ми оправя на къщата и разбира се на първо място бебчето ми да е щастливо, обслужено и да съм направила най-доброто за мен и за семейството ми. След няколко дни въртене в кръг от тези емоции и самоизтезание, защото то е точно такова самоизтезание, осъзнах, че на първо място трябва аз да се чувствам добре и трябва да се погрижа за себе си, за да може моето бебче да е щастливо, мъжът ми да е щастлив и нашето семейство да е здраво и сплотено. И знаеш ли какво? От този момент създадох навици, които да ми помогнат да се справя с тези усещания, да внасят спокойствие и баланс в ежедневието ми и да ми помогнат отново да постигна тази хармония със себе си. Ако и ти изпитваш такива емоции, пиши ми едно съобщение и ще ти изпратя своя безплатен 7-дневен гайд. Той ще ти помогне да стартираш своята трансформация и да изградиш здравословни навици.